Какво става, хора? Аз съм CKTG и добре дошли в новата поредица в нашия канал. Тя ще бъде на Food Champions. Между другото, тази поредица имаше и на миналата FIFA. Просто тогава направих 4-5 епизода и приключих, понеже се бях ядосал на Food Champions и там и глупости. И много рано спрях да играя FIFA 18, защото ми омръзна. Но тази FIFA ще си имаме пак, като на миналата Food Champions, така. За който не знае какво значи това, така ще снимам 3-4 матча принципно от Food Champions всяка седмица и ще коментирам за тях как ми е минал Food Champions, какво съм направил, колко победи съм направил, какво ми е трябвало да стигна до еди си, къде си, глупости, така мисля, че ще ви е интересно, защото няколко пъти вече ме питате дали искам да направя тази поредица отново и аз няма как да не я направя, щом вие искате, така. Този е първият епизод, който ще бъде сега. Съм записал само два матча, хора, защото просто трябва, ако ви обясня какво се случи тази седмица, наистина не знам и как да ви го обясня. Как си играх първо Food Champions, вие си гледайте, не мисля, че има смисъл да коментирам, тук толкова го бих, искам да гледат само. Служил съм така за бекграунд, аз ще ви говоря как ми мина седмица, така. Така, седмицата ми започна. Първи матч почвам в петък да играя. Вечерта беше, пускам си първи матч от тия 30 за Food Champions. Втора минута ме изкарва от EA. Е така, изкараме от EA, пише ми You lost connection to the EA server, си ми стана много лошо и изключих играта и си викам, айде петък повече няма да играя. И събота почвам да играя. Първият матч го взех, вторият матч го взех и третия матч водих, т.е. четвърти. И имах две победи и една загуба. И ако бях бил, щях да имам три победи и една загуба. И както си играх, водих един, имаше Майкъл Оуен там. Много добър отбор, водех го 1-0. И в не знам коя минута беше, аз тогава даже стримвах. Изкараме. Ама не ме изкара от EA, а ме изкара от PlayStation. PlayStation директно ми даде някакъв ерор, изключи се. И после цял ден, чак вечерта в един, ме пусна да си влезна в акаунта. И така ми си изгубих цял ден, помислих си, че са ми хакнали акаунта или не знам какво, просто не ме пускаше да влезна и не ми пишеше защо. И аз какви ли простоти не се чудих, какво да направя, какво да таковам. И в един часа вече си бях направил нови профили и да почвам да играя, защото да наваксам, няма как. Защото не ме пускаше, викам, приключих с този профил, но за на мое щастие ме пусна вечерта към 1 часа. Седях до 3, направих тогава 4 поредни победи и всичко, нали, горе-долу, да кажем, че вървеше добре. И вчера, понеже вчера беше неделя, и в неделя трябваше да игра 21 матча да изигра. А знаете колко са 21 матча, отделно имам да цъкам и Squad Battle, понеже знаете, че няма как играе Squad Battle. И, нали, започнах да игра, направих 6 поредни победи от тия 21 матча, къде трябваше да направя. И бях супер добре, просто забравих да направя скриншотове, да мога да ви покажа. Но другия път вече ви казвам, ще имаме по 4, по 3-4 матча, ще си направя скриншот, всичко ще е как трябва. Просто той е такъв епизод, който, нали, разправям за горе-долу какво значи, какво е тази поредица. Така. И направих 6 поредни победи. И след това пуснах стрим след тези 6 поредни победи. И на този стрим, след като пуснах, 5 поредни загуби. 5 поредни загуби и наистина много се бях ядосал и просто целта ми беше да влезна в гол 3, хора, защото наистина много, ама много ми беше омръзнало да играя, защото бях изиграл 15 мача май. Не, да не казвам голямо число, ама мисля, че 13 или 14 мача бях изиграл. И ми трябваха 2 победи. Ето виждате, точно ето тук ми приключи серията, имах 12 победи и ми трябваха още 2 за Gold 3. И ето този пич, вижте, няма, не мога да кажа, че има някакъв уникален отбор. Погледнете само как игра. Биме, казвам си, биме. Много добре игра пича. Не знам дали вие сте видяли и дали сте разбрали, но лично според мен, това си е мое мнение, пичовете, където имат по-слаби отбори, са по-добри от тия с добрите. Защото за да си с слаб отбор и да играеш Food Champions, значи трябва или да си много добър, или да си много слаб. Ама пък, за да играеш Food Champions, този отбор трябва да си се класирал. А ако си слаб, много трудно ще се класираш, така че има някаква логика. И мисля, че е така, защото виждате на този пич отбора не мой толкова добър. Но ме повежда 1-0 с ебат измислената дуспа, тук нямаше никаква дуспа. Така, и тук продължавах да правя положения, нали, някакви положения.
Но не успявах да вкарам и ще видите по-натам какво става въпрос, да продължа с това, което говорих. Между другото, направил съм скриншотове да видите колко матча ми останаха накрая. След този матч ви ги покажа. И пак казвам, направих 6 поредни победи и после 5 поредни загуби. Ми се уби всяко желание и си казах, просто ще влезна в гол 3, защото така или иначе много се бях нервирал и не ми се играеше повече. И казах, че ще влезна в гол 3, аз влезнах в гол 3 след това и мисля, че ми останаха 6 мача след това. 14 победи и 6 мача. Имах си абсолютен шанс, страха ми 3 от 6, за да влезна в гол 2. Но наистина, пак казвам, не ми се играеше, защото наистина бях изиграл 15-16 мача вече. А това като ги сложиш 15-16 мача по 20 минути, са си доста време. Сега вижте тук каква простотия направих, ме поведе 2 на 0 и ето тук ми изяда шанса този мач, защото аз после му вкарах гол и ще видите колко пропуска направих подред. Така, тук с Габриел Жезус много ми е тегаво да игра срещу това, че е сериозно, много е добър. Не знам аз дали ако си го купа ще е добър, но наистина срещу мене като цъкът Жезус е много добър. Тук, ето тук вече погледнете колко поредни пропуска направих. Първо започваме центриране, тук вратарчето му излиза добре и я фаща. Тук съм с Рабио, подавам към Лукас, перфект тайминг и Кепа ли, мисля, че Кепа, не, Нето му пазеше с обратна ръка, я вади перфектна. Тук, поредното спасяване на Нето, второ поредно, от корерът, вижте тук, излиза Нето, боксира и нали, аз тук вече бях приключил матча, нали, беше ясно, че ще падна, не имаше какво да обръщам, но исках да вкарам един гол, центриране тук, Антони Марсиал, четвърто поредно спасяване на Нето и ето тук вече дойде моментът. Андре Рабио с задна ножица от корнер, което е най-нереалното и тъпо нещо, което може да се случи, защото нали, той е хубав гол, ама като ми се случи на мен, откачам. 2 на 1, даже виждате, скарал съм в 94-та минута, то направо, нямам думи на мен, ако ми вкарат така и ме изравнат или ме обърнат накрая, просто ще откача. Имаше един такъв матч, който ми ме изравниха и ме обърнаха накрая. Така че това беше този матч. Сега ще видите след този матч, мисля, че трябва да имам. Тоест да, това аз ги. Аз снимах един след друг тези два матча, така че тук имам също 12 победи, 14 матча. 12 победи и ми трябва 14. Точно така, това искам да кажа. Така хора, еми, ето виждате. Тук сега вече съм направил скриншотовете, ето ги и тях, така ми приключи Food Champions този скриншот. Преди малко съм го направил, в момента сутринта го правя този клип, така че ако изглежда малко зухав, заради това е. 14 победи направих, 6 матча ми остават. Не, със сигурност е много слабо това, но пак казвам, с тия 5 поредни загуби и 2 пъти ме изкарва в петък, това е доста. И ми остава 6 матча, от тези 6 матча трябваше да взема 3 победи за гол 2, но наистина не ми се играеше. Принципно можех и сега сутринта да стана да ги изиграя. Но наистина не ми се цъкаше. Виждате, тук имам 235к. Отбора ми просто обаче не знам какво да променя в него. Затова много се чуда какво да правя с новия ми отбор. Т.е. като си направя нов отбор, защото наистина не знам кой отбор да направя. Така, това са наградите в Goal 3. Реших да ви ги скриншотна. Не, че не ги знаете, де, но да ви ги покажа. Тук първо, виждате, ето отдолу вече ви излиза. 14 победи от 24 мача, което не е чак толкова зле. Тук за гол 3 2000 точки ни дава за Food Champions, тези двамата плеер пика пакета, където си ви дава от Team of the Week играчи двама. Има един пакет от 50k и 2 мегапака и 30 000. Това си е за гол 3 стандартното, от миналата FIFA бяха същите награди. Тук гол 2 2000 точки, пак 2 играча, такива special player пикове, които надявам се, че тази седмица ще ми се падне нещо хубаво. 2 рер мега пака, 1 рер гол пак и 45 000. Според мен, даже да ви кажа, наградите в гол 3, лично според мен са по-хубави от гол 2, защото от тия рер мега пакове нищо не ми се пара. Последните ми 15, даже мога вече да кажа 20 пакета, нямам един 8-6+, а от тия 20 пакета съм отворил 7-8 пакети от 55к. И за гол 1, разбира се, миналата седмица, между другото, завърших с 19 победи и ми трябваше една победа само за гол 1, но мисля, че без проблем друга Food Champion, ако се отуча, ще си влеза в гол 1, ще се опитам, разбира се, не обещавам, но ще се опитам. Тук дава пак два пакета с информи и два пакета от 100k и 50k. Лично да ви кажа, не виждам какъв е смисъл горе-долу от тия награди, защо не взема да ги поправят малко, да взема да вкарат малко повече по-хубави пакети, защото мисля, че ще е по-добре, но разбира се, няма го направят на тази, може би на другата. Така че хора, това ще бъде всичко от този клип, надявам се, че ви е харесал.
Вече ще има така поредица в нашия канал, така че ако ви хареса, да видим колко лайка ще съберем. Ще съберем ни 250 лайка за този клип като първи епизод. Надявам се, че ви е харесал. Така че хора, това ще бъде всичко от мен. Чао, чао!